Добре дошли на представянето на образователния конкурс STEMathon за сезон 2026. Това събитие събира млади таланти, като поставя акцент върху иновациите в образованието и практическото приложение на науката. Днешната ни сесия е посветена на категорията Higher Elementary, която обхваща ученици в един от най-важните етапи на тяхното развитие. Сезонът обещава да бъде по-вълнуващ от всякога, предоставяйки платформа за творчество и инженерно мислене. През следващите минути ще разгледаме подробно правилата и изискванията, които ще напътстват участниците по пътя към успеха. Това е шанс за всеки екип да покаже как технологиите и човешкият ум работят в синхрон за създаване на по-добро бъдеще. Напомняме, че пълното описание на категориите и условията за участие може да намерите на сайт на организатора на stemeducation.bg. Състезанието е организирано в няколко основни възрастови групи, за да се осигури максимално обхватна и справедлива среда. Категорията Early Elementary е за деца от 6 до 9 години, докато нашата основна тема днес, Higher Elementary, е за ученици между 8 и 11 години. За по-големите е предвидена Middle School категория за възраст от 12 до 15 години. Програмата се допълва от спортни дисциплини, като футбол 2 на 2, за възраст от 6 до 9 години и триатлон 2 на 2 за деца от 6 до 11 години. Това разнообразие позволява на всеки екип да намери своята ниша според интересите си, от класическо инженерство до динамични спортни роботизирани игри. Всяка категория има специфични предизвикателства, съобразени с възрастовите способности на участниците. Темата на тазгодишното издание е «От човешкия към изкуствения интелект», като в центъра на всичко остават хората. Основната цел на проекта е учениците да проследят еволюционния път на нашето мислене и развитието на технологиите. Ние разглеждаме технологиите не като самоцел, а като жизнено важен инструмент за подобряване на света, в който живеем. Участниците ще изследват как човешкото въображение е превърнало примитивните инструменти в сложни системи. Това пътешествие през еволюцията на разума ще ни помогне да разберем по-добре как сме стигнали до днешната ера на интелигентни машини. Вярваме, че разбирането на миналото е ключът към проектирането на едно по-безопасно и устойчиво бъдеще. Предизвикателството пред отборите е структурирано така, че да стимулира както изследователските, така и инженерните и презентационни умения. Учениците трябва да опишат историческото развитие на определена човешка дейност, в която днес вече се прилага изкуствен интелект. Като алтернатива, те могат да предложат проект, който решава актуален проблем чрез директно внедряване на технологии за изкуствен интелект. Този подход изисква от децата да мислят критично за света около тях и да търсят иновации в сектори като земеделие, енергетика, транспорт или изкуства. Проектът трябва да демонстрира не само техническо изпълнение, но и солидна логика зад предложеното решение. Всяко предложение трябва да бъде практическо и реалистично приложимо. За да се осигури плавен преход към по-сложните технологии, отборите са разделени в две групи според сложността на проекта. Под категорията Elementary, начална, изисква успешното внедряване на две базови автоматизации, наречени E1 и E2. Повече за тях ще видите по-нататък във видеото. За екипите с по-голям опит е предвидена под категорията Advanced, напреднала. Тези отбори трябва да реализират по-сложен набор от автоматизации, включващ E1, E2, както и специализираните A1, A2 и A3. Това разделение позволява на участниците да се състезават при равни условия според техническата им подготовка. Целта е децата да се чувстват уверени в своите възможности, докато постепенно надграждат своите знания в роботиката. Техническото изпълнение на проектите се основава на системи, съвместими с образователните програми в училищата. Силно се препоръчват системи като Microbit, комплектите Neja, TipeBot и Gigo. Изключително важно изискване е всички механични компоненти, които се задвижват от мотор,
да бъдат изградени от части тип Lego или Gigo. Що се отнася до софтуера, разрешените среди включват MakeCode и платформи базирани на Scratch, като например Mind плюс и eCode. Останалите елементи на макета могат да бъдат от картон, дърво или други материали, стига да са безопасни. Тази комбинация от материали дава свобода на учениците да изградят както здрави механизми, така и визуално впечатляващи декори. Най-важният измерим резултат е представянето на напълно функционален макет на проекта в деня на състезанието. Този модел трябва да представя ясно както идентифицирания проблем, така и предложеното интелигентно решение. Ключов критерий при оценяването е автономността на работа. Моделът трябва да функционира независимо. Човешка намеса е разрешена единствено за първоначалното стартиране на системата. Освен техническата част, проектът трябва да бъде придружен от разказ, базиран на сценарий, който се развива в конкретна среда. Този разказ помага на журито да разбере контекста и стойността на предложената иновация. Базовите автоматизации E1 и E2 са сърцето на всеки проект в тази категория. Всяка от тях трябва задължително да включва поне един сензор за вход, процесор за управление и поне един актуатор като LED, мотор или зумер. При оценяването журито ще следи за надежността на работата и оригиналността на идеята. Важен аспект е функционалният принос на всяка автоматизация към цялостната логика на проекта. Учениците трябва да могат ясно и уверено да опишат ролята на всеки хардуерен компонент в тяхната система. По този начин те демонстрират, че не просто са сглобили модел, а разбират принципите на работа на технологиите. За напредналите отбори, изискванията включват автоматизациите A1 и A2, базирани на процесора Macrobit. Тук сензорите трябва да измерват реални физически величини, които задължително се визуализират като графики в реално време на компютърен екран. Програмата трябва да сравнява тези измервания с предварително зададена прагова стойност, за да задейства съответния механизъм. Използването на прости машини като зъбни колела и лостове в тези конструкции има голяма тежест при оценяването. Учениците трябва да могат да интерпретират графичните данни и да обяснят как тяхната система реагира на промените в околната среда. Това ниво на проект изисква по-дълбоки познания по математика и физика. Автоматизацията А3 въвежда учениците в света на компютърното зрение и изкуствения интелект. Тя използва камера като сензор за разпознаване на визуални модели, цветове или образи. Екипите могат да използват специализирани камери с вграден изкуствен интелект, като Smart AI Lens, Husky Lens или стандартни веб камери, свързани с инструменти за изкуствен интелект на компютъра. Основната образователна цел тук е децата да научат защо моделите се нуждаят от обучение и какви са възможностите на изкуствения интелект. Учителите получават възможност да обсъдят с учениците етичните аспекти и значението на рационалното използване на тези нови технологии в полза на човечеството. Проектът STEMathon не е само за децата. Той е и ценен ресурс за цялата образователна общност. Треньорите на отборите трябва да представят пълен 45-минутен план за STEM урок, който е директно свързан с техния проект. Този урок трябва да бъде подходящ за възрастта и да се провежда чрез демонстриране на проекта в действие. Материалите за предаване включват PowerPoint презентация за учителя, подробно ръководство и работни листове за учениците. Идеята е знанията, натрупани по време на подготовката, да се интегрират ефективно в учебния процес по предмети като физика, математика или информатика. Последният етап преди състезанието е оформянето на дигиталното портфолио, което трябва да бъде подадено 10 работни дни преди оценяването. То включва родителски съгласия, писмено описание на проблема и предложеното решение, както и програмните файлове с кода на автоматизациите. Задължително е прилагането на снимки от етапите на изграждане и видео с демонстрация на функционалността. Обърнете внимание, че видеото не трябва да надвишава 100 мегабайта. Повече информация относно оценяването
и наградите можете да откриете на официалния уебсайт на stemeducation.bg. Желаем успех на всички млади изобретатели и техните треньори в това вълнуващо приключение.